Здравейте! Добре дошли на видеооглед на 3-стаен апартамент в ЖК Люлин център. Влизаме в входното антре, част от дневната. До входното антре е първата баня. Изцяло заведена, оборудвана, готова за ползване. Дневната част, трапезария и кухня. Кухнята ще бъде монтирана. Ще има маса и диван. От дневната част може да се излезе на голяма тераса, която е с източно изложение. Терасата не е малка, става и за маса и столове. Има достатъчно зеленина. Отделно по коридор отиваме към спалната част на жилището. Ето коридора. Първата по-малка спалня. Подовете са ламиниран паркет, стените са декоративни. Следва по-голямата от двете спални. И в двете има скосявания, но не пречат на ползването, достатъчно високи са. Втората спалня. Тук ламинат. Вътрешните врати са MDF. Тук се намира и другата баня с тоалетна. Ето. Ако нашето предложение ви е заинтересувало, заповядайте на оглед по всяко време с предварителна уговорка.